Човекът, който най-много е докоснал живота ми, всъщност са двама човека, Ема и Бояна, моите дъщери. Със сигурност е съпругата ми Илана. Моята сестра. И моята баба. Аз съм Мария Матеева. Лилия Радоканова на 28 години. Сега ще ви пуснем една реклама и ще ви помолим да седнете на дивана за тази цел. Яка извивка и кънка, докъдето лосионът не достига. Това скел. Човекът, който е докоснал най-много моят живот, е моята сестра. Един от хората, докоснали най-много и най-нежно живота ми, е моята баба. Ема, мила моя, толкова се радвам, че те имам в живота си. Че може би ако нямах щастието да бъдеш мое дете, щях да хукна някъде из света и да те търся, да те намеря къде си, за да си бъдем приятелки. Искам да ти кажа, че адски много те обичам и ти благодаря, че си моя сестра. Най-много ценя голямото й сърце, добрината и това, че никога не съм я чувала да е негативна. Тя ми показа какво е да обичаш живота и как да поглеждаш с добро към всеки и към всяка една ситуация. Баба, обичам те и искам да ти благодаря за това, че ми показа всички цветове на живота, като през цялото време ми казваше, че главата ми трябва да е високо вдигната, защото съм жена и с тези две ръце мога да лекувам, мога да обичам, да прегръщам, да пазя и да правя всичко, което един човек трябва да прави. Обичам те и изненада! Имаш подарък. Това е за теб. Като ме няма да ти е топло. Всеки ден той успява по някакъв начин да ме изненада, разчувства. Доскоро мама беше човек номер 1, на когото се възхищавам и искам да приличам. От известно време е Мадлен. Аз съм израснала да я гледам не само като майка и като някой, който се грижи за мен, а като жена, която истински дълбоко уважавам. Тази Коледа баба ще ми дойде на гости, защото тя ми готви цял живот и е време аз да изготвя, но заедно. Винаги заедно. Да.